ще женим Лимец. Лимеца е полегнала и тук сме на до, до самото село е моя Лимец. Пшеницата се развива добре, нали, добивите са между 700 и 800 кг. Дано наистина дъждовете да спрат и да, да можем да, да прибираме, защото все още има влага от почвата, която се дига нагоре към растенията, по-бавно става жътвата. Дано да няма плевели, нали, които да пречат на, на самата жътва. Но се надяваме, че ще приберем добра реколта тази година. От колко години произвеждаш лимец и какви още култури има при теб? Тази нива, която е тя първата с лимец, следващата нива е пшеница. След това имам ръж, имам головес, който е български. Пелта имам, която не е тук. Мой приятел се и Елда, с него там сме заедно. И долу-горе в това се побираме. Фасул имам на полето, което е пак в това поле. Царевица, слънчоглед. Аз съм дребен производител, всичко по-малко, за да мога да, нали, да, ако има при едното фало, при другото, наистина да, да може да се компенсира. Колко декара общо обработка? За сега са 160 декара. Тази година ще бъдат вече 210. Просто не ми стига земята за сидлооборот. Това ме кара да наемам земя, иначе нямам нужда от толкова много земя. По-малко, когато се занимаваш с преработена продукция и оранжерии имам близо декар с розови домати. Смятам, че това за един човек е достатъчно, което да го ангажира и наистина да може да насмага да си свършва работа. Не ползвам нея труд, сестра ми от време на време ми помага. Да, ако трябва някой приятел, нещо да дойдат да помагат в беритби и така нататък, но това е. Припомни ни миналата година как се представи лимеца. Питам с оглед на това, че много слабо. Много слабо, също, да. Много слабо. Значи това е най-слабия ми добив от години. Беше по 100 кг. Сега тая година е полегнала, не знам как ще го приберем. Има заложби лимеца. Даже така като огледам, на 200 кг има заложба, но всичко е въпрос да можем да влезе в хамбара. Значи стигал съм до 250 кг. Това е, което аз съм постигал. Нали, в моите полета. Добре, са силни полета. Има и по-големи добиви от колеги съм чувал, но при мен това е 250 кг имах една година. Като не влезе в хамбара, нищо. Но тази година има провал на лимеца. Има защо? Провал на лимеца, ами не знам защо. Значи аз два пъти сях. Първият път не се получи, беше сухо и се наложи втори път да присявам и затова пък посева ми с гъсти и падна. В Софийско, наши приятели, които са сели там, 2000 декара, пълен провал. Мой приятел, с който се занимаваме, 80 декара, пълен провал. И от други места чувам, значи, така като приказка, но това са хора, които познавам, които са ми казали, че наистина нещата не са добре. Да отидем там ще бъде интересно. Там ще бъде само, кажи, зърното как го реализираш? Какво се случва? Или ме цел да... Значи, те са покрито семени. Отивам при мой приятел, махам ми горната обвивка, връщам ги при мене, вкарвам ги в мелницата, имам каменна мелница, с каменната мелница го правя на брашно. Брашното вече го реализирам на фермерски пазари, ресторанти, фурни, пицарии и така нататък. Хора, които искат да се хранят здравословно, ползват и лимеца, и спелтата, и ръща, и ръж имам, и елда. И това е в общи линии. Търсене значи, има повишено търсене? Да, на тези да. Определено има. Даже има и от чужбина вече търсене, но за сега сме се спрели тук на нашия вътрешен пазар, по-дребно, нали, защото аз съм малък производител, нямам такива обеми.